Дни преди втория тур на местния вод, премиерът Академик Николай Денков заяви, че една от най-важните задачи на правителството е да осигури честни избори. По думите му, статистиката за броя на нарушенията около първия тур миналата неделя е тревожна. Повече от половината от всички сигнали, 1115, са за купуване на гласове. За това свидетелстват и появилите се видеозаписи за корупционни практики, които вече се разследват. За това Министерския съвет, заедно с Министерството на вътрешните работи, умножава усилията си срещу купуването и продаването на гласове за балотажите в неделя. А вече е факт и още една ключова стъпка на правителството за гарантиране на честното и коректно отчитане на изборните резултати. А именно удостоверяването на машините за гласуване на балотажа.